Как ли ще започне сезон 2? А как ли ще свърши сезон 1? Можете да разберете и сами. Страшно много битки. Страшно много ресурси. Страшно много ръж. Това ще се види в сезон 2. Но най-интересното е. Как ли ще свърши сезон 1? Дали поне в първи сезон ще видиме там хора на левел 5? Или пък даже е възможно и на левел 6? Дали ще изкараме страшно много ресурси? Можете сами да се отговорите на всички тези въпроси в финалния епизод на сезон 1 на Clash of Clans. На 22 ноември очаквайте финалният епизод от първи сезон на Clash of Clans. 22 ноември.